FC Promo е фантастична програма за сравнителен анализ на промоционални активности, която е лесна за употреба и разбиране. А и не е нужно да сте експерт в областта, за да работите с нея. Вграденият речник ви позволява просто да прегледате термините и да откриете онези от тях, които не са ви ясни. Бихте ли искали да знаете какъв тип промоционални активности работят за вашия бизнес? А ако бяхте в състояние да идентифицирате набор от успешни промоции, сега това е възможно. Аналитичната част на FC Promo предоставя безброй възможности за промоционален анализ. Изберете между изброяването на най-успешните промоции и графиката за възвръщаемост на инвестицията. След това изберете вашите критерии за филтриране и си играйте с програмата. Резултатите ще ви очароват. Проявявате ли интерес? Свалете безплатната версия от frogconsult.com, но побързайте! Атрактивната оферта е ограничена само за първите 10 клиента.